Добър вечер, здравейте. Жена ми каза да не си слагам ръцете в джобовете, ще ги държа. Правилно. Така, това е определение на Недялко Славов, аз го взимам според него. 2015-та високосна година за вълчите кое, нали така беше? Оказва се, тя не е само високосна за българската поезия и за българската проза, между другото. И наистина един от тези сегменти на тази високосност е неговия роман 432 херца, който не го е чел, да го прочете не променя. Защото е начин, така да се каже, поетическото да се превърне в белетристика и в същото време, както по същия начин, имаме белетристика, която се е превърнала в поезия в тези книги, включително и в номинациите. Божана каза, и аз абсолютно добре я разбирам, нали, че идва тъжкън на моменти, че ни отгоре, че всичките тези гневни гласове, които се чуват около номинациите, понякога създават на човек така неприятно чувство. Мен не ми създадаха неприятно чувство, напротив, забавлява се. Най-много ми хареса едно определение там, казва се името на един от номинираните. Много велик, много тако, но забележете, тия тримата пияници от джурито няма да му дадат наградата. Не знам защо така се решили. Аз нарочно съм струпвал онези книги там, толкова много, защото по някакъв начин всички тези книги са добри книги. Има добри и по-добри, но в всички може да се открие поезията, всичките докосват, всички по някакъв начин те правят съпричастен на тяхното слово. Привличат ни, поглъщат ни. Много беше сложно, Недялко Славов каза, ние първоначално наистина се бяхме видели в чудо, защото реално най-напред тръгнаха някъде около 20 книги, за които да обсъждаме, да говорим как да бъдат, какво да бъде, как да стане. В същото време изключително различни книги. Поетиките са различни. Едната дума, която Дека употребяваше за всяка една, може да се разпростре към още 3-4-5 книги от поредицата, тъй да си кажа, от кандидатстващите. В някаква степен поезията се е превърнала, поезията се е превърнала в онзи, айде така да го кажем, български стон, който вади от сърцето си най-дълбоките си преживявания, чувства и дори ако щете и несъгласия, и неудоволствия, за да ги изкаже, за да ги посочи. Говорихме си точно за това, че по някакъв начин с изключение, разбира се, поетическото е наранено. Рожба на нараненост, на накърненост, на някаква недостатъчност на живеенето. То изказва, да, изказва българските пропасти, българските ями, хиатуси. И затова е толкова дълбоко и затова е толкова истинско и толкова вълнуващо. Няма да говоря за номинираните, тялко казано,
Примерно не мога да не спомена книгата на Вера Маринчева, една жена, която живее в Съединените американски щати, която е запазила такъв усет за българския, богат, метафоричен, истински. Намираш точната дума, която да те клъвне. Как по някакъв начин това да не те грабне и да не те накара да бъдеш причастен към нейната поезия? Или пък една друга книга на Владислав Христов, Германия, което пък е точно обратното. Онзи минимализъм на българското в чуждо, онзи невъзможен начин да бъдеш видим там. И затова си събран, затова си по някакъв начин сгънат на 4 и на 15. И понеже си сгънат, начинът да се разгънеш е да бъдеш тук. Защото тук е способността ти, талантът ти, възможността ти да се разгънеш. Което е в някаква степен оптимистична книга. Не можем да не отбележим, разбира се, и големия успех на българската поезия. На наградата, която взе Синия Михайлов. Много висока награда. Моля? Много висока награда. Да, много висока награда. Франция. Това е Франция, която, така да се каже, страната на поетите, нали, цялата модерна поезия по някакъв начин, тя излиза от Франция, от Англия, Елиот и Рембо, примерно да речем, и Аполинер, нали, и Маларме и така нататък. Всички тези неща, които връхлетяват едно жури в цялото множество на поетическа мощ, наистина е трудно да се удържа. И наистина е трудно наистина е трудно да успееш да ги станеш, да яхнеш вълната, така да се каже. Има моменти, в които, нали, уж сме на сърфа, яхнали сме вълната, обаче вълната ни гълта, бута ни, ние се завъртяваме в цялото това множество на силни поетики. Ами, Снежана Иванова, която... Великолепна книга. Великолепна книга. Концептуална, силна, събрана. Нали, може би малко повече разсъдъчно, но в някаква степен поезията не е само емоция. Не, има и ум, и разум. Или книгата, която на Иван Сухиванов. Той по принцип е минималистичен, но с 2-3 реда, с 5 думи, казва толкова много неща, че сърцето ти се обръща. Така че тази година поезията наистина беше много силна. Аз не мога да не кажа за двамата млади, така да се каже, дебютанти. Всъщност те са трима, реално, Валерий Валерев, Илиан Миро, да, и Рене Карабаш. Рене Карабаш, как ме изненада. Значи, не знам как е при вас, аз имам един такъв принцип за това, че нещо го бива и че е стойностно. Ако те изненада. Еми, това момиче просто ме изненада с дълбочината си на начина, по който гледа върху нещата. Четах някъде с мненията и в интернет, че видиш ли, Любомиров и тя били едни и същи. Ами не е верно.
Просто не е верно. Той, който го е казал, или не ги е чел, или като ги е чел е спал, или пък е сляп и нищо не разбира. Илиан Любомиров, който има една филова мъжка поезия. Значи той е завладяващ. Говорих за това. Може би неговата книга и още 2-3 са от малкото, където поетическото не е израз на яма, на бездна, на хиатус, ами е по-скоро на гейзер, на изблик, на вулкан, който те хваща. И не случайно, между другото, разбирам сега неговия толкова пазарен и всякакъв друг успех с оная прекрасна постмодерна мистификация с Августин Господинов. Той в някаква степен продължил всичките игрички на 90-те в 10-те години на 21-и век. На мен ми харесва повече Рене Карабаш от Илиан. Да, и на мен ми харесва повече не. Да си го кажа. Но казвам за него, за да стигна до нея. Божа, не обичам тия нейни прекъсвания, защото ме провокира и ме кара да мисля. Да. А Рене има такива стъпки в пясъка, такива леки, ефирни, не случайно едната част от заглавието е Пеперуди. Тя все едно балеринства, така да се каже, избитието и се носи в него. Така че съгласен съм, има най-различни предпочитания. Общо взето нашия го братя литературът или така от нашите среди, някакви не обича, когато има маса някои почитатели, някоя книга печели успех. Мисля, че това, да, той го обяснил Пиер Бурдио, няма сега да го разказвам, за двете литературни полети и така нататък, и така нататък. Художествени по-скоро. Това е поезията. И вече стигаме до, наистина до Людмила Балабанова. Ами тя цялата крещи самота оттам. До такава степен имаш усещането, че тази поезия е същото, което понякога ние като хора пишещи, като занимаващи се с култура, като държащи на културата, да, цялата и поезия е израз на цялото това наше усещане, че понякога сме зарязани на произвола и кучета ни яде. И също време, може би като контрапункт, Аксения Михайлова, която казва ми, хубаво, кучета ми яри, голема работа. Аз пък ще си пиша. Да не говорим за Кирил Василев с дълбочината, от която тръгва неговото писане. Това е при него, как да кажа, поезията не е просто поезия, тя е метафизика, онтология. Не знам какви усещания и какво присъствие трябва да има човек в света, за да може по този начин да го обеме, да го извади. И разбира се Владо Попов, който душата ми е стона. Може би с това ще се определи цялата му стихосбирка. Така че не дейте, мислете, че на журито е лесно.
и било лесно. Ето ги книгите там, от които, така да се каже, извадихме, опитахме се да извадим различните тенденции в момента в българската поезия. Различните, няма да ги кажа направления, но различните усещания на света по поетически начин. И затова са тези поедничка дума. Ациният аристократ, Илиан Любомиров е, айде да използвам тази дума, богем или бодяга, имаше някакъв един филм, такъв индийски. Господин 420, мисля, че така беше. Най-важно, точно тези различни гласове, различни стойностни гласове на българската поезия, която наистина е това, което каза Недял Клаус, която е жива и сте повече жива. Благодарение на Божана и на издателска къща Женет 45. Божана употреби едно бъдеще време. Ще, няма бъдеще време. Българската поезия е тук и сега силна и мощна. И този 21-ви конкурс за наградата Иван Николов доказал, абсолютно съм убеден, че ще го докаже и 22-ти. Благодаря ви.